можеш. Направо, добре. Да. И след това? След това ще отидеш тук кичино. Да, моля. И аз може да сайн-аут ще направя. И я реших, ще отпочна. Не. Нямаш, добре. Не за сега. И тук ще... Добре. Сайн-аут. И аз ще влеза в сайн-аут. И сега... Сега ще ми напиша аз. Рабстас. Ти си проверяваш точно. Значи ти ще се включиш тук. Да. Да. А пък са якото ти. Якото няма нужда, мама. Ето тук. Ще дойдеш и ще дойдеш. Яко това е все още моето. Да. И пак тук. Да. Сайн-аут. Добре. Ще се включиш. Сайн-ин. Я ли дата сме днеска? 16-17. Тук ще се включиш и тук на първия етап е твой.